Пожароумна в едноетажна къща в монтанското село Расово. Инцидентът е станал в нощта на 24 юли. Сигнал за пожара е подаден на спешния телефон 112, но до пристигането на огнеборците масивната сграда била изгоряла до основи, както и лятната кухня, която била в близост до основната сграда. Няма пострадали хора, а причината е умишлен палеж. Собственик на имота е 55-годишна жена от село Расово, която работи в чужбина и не обитава къщата постоянно. След бързи изривателни мероприятия, униформените открили извършителя. Той е на 55 години, криминално проявен, осъждан от Вълчедръм и е направил самопризнание за палежа. Работата по случая продължава.